Ние много дълго време казваме за положението в държавата и надявам се да има памет, въпреки че в България, нали, забелязваме във всякакви сфери, липсата на памет е нещо, което се забелязва от много дълго време. Значи ние, когато бяхме най-добре, алармирахме спортната общественост, че нещата не вървят добре. От 2010, ако не се лъжи, от 2011 година, виждахме, че какво ни се случва и как нямаме начин за излизане от тази ситуация, и това преди 4-5 години. Така че те нещата не са се променили, напротив, те се променяват в по-лошо. Тогава бяхме единствени така изоставени, или да го наречем бедстващи. Сега, ако не всеки, то половината отбори в какви ли не спортове имат подобни трудности. Което означава, че проблема не е в клуб, в ръководство, в някаква, нали, в такава насока, а проблема е в политиката. Категорично казвам, политиката на държавата по отношение на спорта. Не толкова на Министерството на спорта, колкото към политиците в Народното събрание. Няма как ние да си намираме спонсори и рекламодатели при действащата нормативна база. Ако само ние не можехме да намериме, окей, но свалите на една банка какво се случва? Два отбора, днешния отбор и на Тити отбора, изпадат и се чуят като нас какво да направят. Ние сме опитни и знаем какво да направим, т.е. трябва да търпиме, да търсиме собствени начини за оцеляване, защото знаем, че никой не може да извади пари в момент. Или ако ги извади, то ще бъде по приятелска основа или много малко за нуждите на така правенето на по-здрава селекция или на по-високи амбиции. Когато ще гледаме подобни матчове, в които няма интрига, в които ЦСКА е на седмо място и клубовете се борят за оцеляването си. До кога? Къде да знам до кога? Аз знам, че ние ден и нощ си мислиме какво да направим тук в ЦСКА. Надявам се всички наши колеги да мислят как да излизат от кризите, в които така или иначе попадат. Това от една страна е неприятно за нас и за вас като зрители. Но от друга страна, забелязвате ли колко състезатели имат възможност, заради това, че нали, нямат отборите възможност за големи селекции, какви млади състезатели влизат да играят? Те са младша възраст, днеска пуснах момче, което е на 16 години да играе. Дали ще се възползва от това натрупване на тая младежка невръстна възраст, от него зависи, но става въпрос, че във всяко лошо нещо трябва да се търси доброто. Ние го намираме, даваме път на млади състезатели да играят. Създаваме, даваме път и чакаме, не чакаме, защото някои хора чакат. Ние не чакаме, ние измисляме и търсиме начини да се самофинансираме. Знам, че по друг начин няма да оцелем. Емисия на 100 сърца за ЦСКА картата, как върви тя? Продават ли се картите? Ние намалихме драстично от 50 на 20 лева с целта да, нали, да има по-голямо търсене. Рано е още да се каже какви са, нали, обемите на продажба. Миналата година оцеляхме с продажбата на някъде около 6-700 карти. Миналата година. Сега трябва да продадем двойно по-голямо количество, за да постигнем същия финансов резултат. Но дори да не го направиме в... Нали не си мислите, че правенето на подобен продукт е една прищявка и една хубава идея, която от ден за два дена може да се реализира? Процеса на създаване на собствен продукт води по себе си много контакти, много приказки, много обясняване за ситуацията, което не знаем от кой храст ще излезе нещо. Чакаме да дойде малко по-хубавото време, за да пуснем и другия си проект. Надявам се да е още по-успешен и да се окаже. Разбира се, имаме много работа и път да извървиме, да се опитаме да бъдем първите, които наистина се самофинансират от всякъде, да не бъдем независими от политици, бизнесмени и така нататък. Чак тогава, когато икономиката на държавата се постабилизира, когато видят потенциал в подобни структури като нашата, да намерим и подходящия спонсор, рекламодател и така нататък за по-високи цели. Можем ли да разкрием малко от новия проект?
Еми, не е времето, не е и правилното място. Съвсем скоро, надявам се, да имаме повод, за да го анонсираме. И последно, ти какво се показва, че може би пък е по-добре да дават по-малко, но повече хора, отколкото един голям с много пари. Еми, не открива топлата вода. И той и аз имахме до себе си собственици, които отговаряха за всичко. След като напуснаха и така нататък, естествено, че минаваме през приятели и лични средства, след това минаваме до истината, че май е по-лесно да събереме 100 човека с по-малко пари, обаче след това се оказва, че тези 100 човека също са трудни за намиране и вече и то кръг като се завърти, се опира до там, до където сте бе ние. Да създаваме календари, карти, вина и какво ли не, за да продаваме на тези хора, които ни все пак ни уважават и ни обичат, с една единствена цел да продължават. От ЦСКА го има, ето сега продължава тренировка след мача. Елате по обяд да видите 200 деца как тренират в тази зала. Има волейбол, има. Трудно е, но има. Много слаб матч на фона на нашето слабо първенство. Видя се, че не стана никакъв волейбол. Но това са перспективите, така се развива спорта в България, специално волейбол, аз конкретизирам за волейбол и това е мога да се види. Това мога да се види. Това са млади момчета, полагани специално от нашата страна и от другата има и от там. И разпитващото беше, нали, национално и така. Това е нивото. Това е нивото, за съжаление, това е нивото на подрастващите. Съжаление, сякаш не е само в волейбола този проблем. Знаем за финансовите проблеми и КВК, и ЦСКА се борят за своето съществуване. Каква е ситуацията при вас? Има ли светлина поне в тунела? При нас последните 3 години е едно и също. Това е. Държавната политика е такава, че клубовете в България да бедстват. Това е бедствие. За да не се развива даден спорт, защото аз пак казвам, говоря специално за волейбол, а че абсолютно на фона на волейбола всичките други отбори са на същото ниво. Това е за мен лично, защото аз съм доста години в спорта, е една трагедия. Една трагедия, държавна трагедия. Защото единственото нещо, в което ние можем да се похвалим, че сме на световно ниво, това е спорт. Това е спорт. Ние е биоспорт. На фона на всички тези проблеми, теб лично какво те мотивира да продължаваш в последните години? Всеки човек си има нещо, аз се мотивирам от това, че ми е интересно колко ще ми издържи организма, примерно. Хубаво ми е като гледам, че има хора, които им се занимава още с този спорт. Мога да дам още много неща на този спорт. Говоря като покрай мен е хората да се научават, ако искат да научават. Ти, Христо Цветанов, сте като бащи на някои от момчетата буквално в отбора. Какво им казвате като по-опитни състезатели, като по-врели и кипели? Значи аз пак казвам, ние казваме много неща, но какво се чува, това вече зависи от ответната страна. На момчетата по-скоро, защото... Говоря за, точно за момчетата. Говоря за момчетата. Ние сме с самото си присъствие, не трябва да говорим. Не трябва да говорим. Те трябва да гледат хубавите неща от нас. Но, нали, казвам ви, има си други ценности в държавата и в момента спорта не е това, което се мотивират младежите. Не е спорта, защото от спорта в България, като се вижда каква е перспективата, не могат да си изкарат пари. В България говоря. И спорта ще затъва се повече и повече. Какво да казваме на младите? Обясняваш им за спорта конкретно. Ако искат да разберат, имат някаква перспектива да излезат. И да изкарат навънка някакви средства. Ако не избягат навън? Ами ако не излезат навънка, ако не излезат навънка, да. Трябва да се учи и да се гледа какво мога да се направи след това. И това е трудно, защото, не ви казвам, аз съм от 30 години в този спорт. Национално ниво не говоря, макар че и там ще почнат проблемите. И там ще почнат проблемите в най-скоро време, защото всичко почва от клубовете. А когато клубовете са на това ниво, и аз съм бил на 15 години и съм играл на 15 години в мъже и знам каква е разликата. И мога да го кажа. Мислиш, че някой ще те чуе, теб и останалите, визирам Министерство на спорта, Федерацията, за да започнат най-накрая някакви промени? Не, аз не се надявам за това нещо.
просто няма, в спорта няма тази сметка, която имат в много... В България ние сме така държава, че всеки търси далаверата, търси бързата печалба. А в спорта трябва да влагаш средства, да влагаш търпение. И така, и няма бърза печалба в спорта и затова не се котира в България. Спомена, че ЦСКА се бори по този начин вече 3 години. Няколко други клуба, и волейболни, и баскетболни, и футболни дори, покрай една банка на практика се оказаха в това положение. Какво е спасението? Къде е изхода? Аз ви казвам, спасението е една държавна политика. Когато държавата не мисли за подрастващите, защото спорта е нещо, което е много хубаво за подрастващите доли на непрофесионално ниво. Частни фирми, аз визирам тук Промаркет, които са сред нас. Такива фирми са малко, които вместо да отидат на една вечеря и да направят тази вечер 1000 лева, ги дават тези 1000 лева за подрастващите. Има много бизнесмени, които могат да направят това нещо, но те нямат сметка, защото по-хубаво да се наклепа българин. Играха добре момчетата, съобразно възможностите в момента и съобразно селекцията. Видяхте, че имаме и нов разпределител. Привлякахме юношеския национал Николай Манчев, който мисля, че така добре ще стои на отбора. Но като за първи матч и първо събиране на отбора в този състав, аз съм доволен. Не бяхме боксова круша, мисля, че нормално се развиха нещата. Имахме си нашите шансове. Отбора на ЦСКА е добре селектиран, добре стои и в момента са по-добри отбор. Каква е ситуацията в клуба? През последните години свикнахме Габрово да е в по-челните позиции. Така е, знаете, че имахме проблем с основния ни спонсор. Фирмата, която ни спонсорираше, Бромък, в момента няма възможност да продължи договора, който има с нас. И такава ще е ситуацията поне няколко месеца още. Но благодарение на нашия президент имаме вече осигурен спонсор, благодарение на който ще изкараме сезона. Намерили сме средства, с които да приключим шампионата, така че да не прекъсваме по средата на първенството. Още следващата седмица ще разберете кой е, ще излезне с нова екипировка с логото на спонсора. Кой е да бъде човек, треньор на отбор от така пост-КТБ проблемните отбори, ако можем да ги наречем? Как мотивирате момчетата? С надежда. В началото се опитахме така, доста вкарахме им надежда, че ще се оправят нещата. В момента виждате каква е ситуацията. Остана един стезател от миналогодишния ми отбор. Но се надяваме да се оправят наистина нещата, така че някои от фирмите, които така досега са ни спонсорили, да дадат достатъчно пари, за да може да следващата година да сме отново фактор в шампионата, а не само в България и в Европа. Знаете, че стигнахме много високо ниво и в Европа. Съжаление, така се получи. Надявам се, казвам пак, че ще се оправят нещата около ситуацията с фирмите на КТБ. Оптимисти сте за КВК Габрово и за другия сезон? Аз съм оптимист по принцип. Така ме е природата. И се надявам наистина, че до година се оправят нещата и ще видите наистина нещо пак на високо ниво.